Рило, Родопска област. Осоговско-Беласишка планинска група и средното поречие на река Струма. В крайната югозападна част на територията на България се простира Осоговско-Беласишка планинска група и средното поречие на река Струма. Географско положение. Включва планините Осоговска, Влахина, Малешевска, Огръжден и Беласица. Разположена е на границата с Македония и Гърция. Осоговско-Беласишка планинска група. Общата площ на планинската група е приблизително 5500 квадратни километра. Средното поречие на река Струма се простира между високите части на Рила и Пилин и достига до Санданско-Петричкото поле. По територията заема над 2000 квадратни километра в рамките на България. Природен облик. Осоговската планина има типичен блоково-разломен релеф. Той е сложен и изграден от редуващи се хълмове, долини и стръмни върхове. Най-високата точка е връх Руен с височина 2251 метра. Най-южната от планините е Беласица. Билото й е с ориентация запад-изток. Най-висок връх Радомир със своите 2029 метра. Останалите планини са средно високи и с различна посока на простиране. Средната част от поречието на Струма е съвкупност от проломи и котловини. От котловините най-големите са Благоевградската и Санданско-Петричката. Те се отделят една от друга посредством красивият Кресненски пролом. В района на Санданско-Петричката котловина се намира изгасналият вулкан Кожух. Той е остатък от вулканичен конус, който е бил активен преди около 1 милион години. Вулканът е прорязан от река Струма, която го разделя на две възвишения – Кожух и Пчелина. Висок е 281 метра. От полезните изкопаеми значителни залежи са открити на оловно-цинкови руди в Осоговската планина. В Симитлийската котловина има залежи на кафяви въглища. Климатът в района се променя във височина. В подножията на планините и в котловините той е преходно-континентален на север, преминаващ в преходно-средиземноморски на юг. В земите с надморска височина над 1000 метра той е планински. Санданско-Петричката котловина е най-топлото място в България. Най-голямата река е река Струма. Минерални извори има в района на Сандански и Рупите. Край реките най-често срещаният тип почви са плодородните алувиално-ливадни. Котловините са покрити с канелени горски почви, а във високите части на планините се срещат кафявите горски почви. Само по билата на Беласица и Осоговска планина има планинско-ливадни почви. Поради топлият климат, почвената покривка и наличието на течащи води, земите около реките са заети от влаголюбива растителност. В ниските части на Беласица са запазени в естественият си вид кестенови гори. Чинарът е дървесен вид, който предпочита по-влажни места. Осоговска планина и Беласица са покрити с иголистни гори от смърч, бял и черен бор. В земите с изразено средиземноморско климатично влияние се срещат дървовидната хвойна и вечнозеленият дъб-пърнат, червена хвойна и бодливи храсти. Животинският свят е разнообразен. Срещат се диви свине, елени, сърни, лисици, вълци, диви кози, мечки, яребици, зайци, а от по-дребните – отровен паяк, пепелянка, чакали. Стопанско значение и екология. Почвеното разнообразие и климатичните фактори са предпоставка в района да се развива растениевъдството с отглеждането на топлолюбиви култури, като зеленчуци, нар, смокиня, падем, киви, фастъци и други. В планините се развива пасищното животновъдство, а големите горски масиви създават условия за развитието на дърводобива. Сериозни екологични проблеми са изсичането на горите, горските пожари, замърсяването на речните води от промишлените предприятия.
Запомнете, Тази подобласт включва средно-високи планини с различна ориентация. Склоновете им са заоблени. Географското разположение, съчетано с климатичните фактори, създават условия за отглеждането на селскостопански култури, които могат да виреят само тук.